Хей, здравейте приятели! Аз съм Айхан Фая и в този видеоклип всъщност ще научите неща, които ще ви накарат да настръхнете. За съжаление, случват се много страшни и странни неща по света. И още по-страшното е, че хората го забелязват, но не го приемат на сериозно, а трябва. В този видеоклип ще видите евентуалните катастрофи, които може да поеме нашата планета Земя. И съм сигурен, че видеоклипа много ще ви хареса. И преди да започне видеоклипа, ще ви помоля от сърце и душа един лайк, един коментар и едно споделяне в социалните мрежи. Така помагайте на мен и на моят канал да расте и да се развива. А сега ви желая приятно гледане, приятели! Здравейте, приятели! Животът на всеки човек, независимо от пола, възрастта и местоживеенето, е постоянно в смъртна опасност. Буквално всичко може да се случи във всеки момент. Катастрофа на пътя, срутване на тавана и храна, която може да заседне във вашето гърло. Сърцето е жизненно важен орган за един човек. Той може да спре точно за една секунда и то без причина. Но замислили ли сте се някога за факта, че съществува опасност от по-глобален мащаб, който заплашва цялото човечество? Днес ще споделя с вас бедствия, които могат да се случат през всяко едно време. Изригване на супервулкана. Нашата планета е дом на огромен брой живи същества и растения, зелени поля, лазурни езера, живописни планини, но не забравяйте за планините. Това не е парадоксално, но именно те крият една от най-големите опасности. Всички знаем, че изригването на вулкан е ужасно, което причинява разрушителна сила и отнема десетки или дори стотици животи, но има такова нещо като супервулкан. Така се наричат вулканите, чието изригвания ще имат ужасни последици до изменение на климата. В момента науката е запозната с около 20 такива вулкани. Половината се намират в Южна Америка, останалите са разпръснати из цяла Европа, Япония и Индонезия. Последното изригване на супервулкана се е случило 26 000 години назад във времето, на северен остров на Нова Зеландия. След изригването в продължение на 6 години облаците от изригването са скривали слънцето, причинявайки нещо подобно на ядерна зима. Човечеството е било сериозно засегнато от това бедствие. Трябва ли да се страхуваме от изригване на супервулкан? Определено да. Защото описаните последици са само част от това, което човечеството може да очаква. Парников ефект, глобално затопляне, цунами, широко разрушаване на сушата, необичайно силни валежи, супернаводнения, смъртоносни урагани от вулканични газове и от камъни. Тази сцена от филма на ужасите може лесно да се превърне в реалност. Да вземем за пример Йеллоустоун, един от най-известните супервулкани. Нейното изригване ще създаде огромно количество лава и пепел. Ще бъде достатъчно, за да покрие всеки един голям град със слой от вредни емисии от няколко километра. Но това няма да бъде цялата катастрофа. Ще се образува смес от прах и газове, който ще доведе до слабо пропускане на слънчевата светлина. Това ще доведе до земеделска криза, дърветата няма да цъфтят, плодовете няма да озряват, животните няма да имат какво да ядат, защото количеството растителност ще намалее като цяло. Всички ние ще сме под заплаха от изчезване, защото запасите на храна по световен мащаб едва ли ще са достатъчни за всички за няколко месеца напред. Късметлиите, които ще имат достатъчно храна за няколко години, ще бъдат принудени да прекарат сами на тъмна и студена планета. Единствената утеха за хората е, че супервулканите изригват супер рядко. Ако вземем за пример Йеллоустоун, последното и изригване е било преди 640 000 години. Според учените, големи изригвания се случват веднъж на 100 000 години, но не забравяйте, че дори и самите учени казват, че е просто невъзможно да се предскаже голямото вулканично изригване. Гигантско свлачище.
Нямаше как да не спомена гигантското свлачище. Тук няма да говоря за лави или пепел, който може да приключи с нашата планета. Ако влезем по-надълбоко в историята, оказва се, че Хавайските острови са малки и особено популярна туристическа дестинация. Обаче на доста известни участъци на неговите земи веднъж на 100 000 години изригва вулкан, който преди години е носил сериозни щети на острова. Невероятна маса от пръст, камъни и пепел се движат с огромна скорост, убивайки и разрушавайки всичко живо. Но това далеч не е най-лошото нещо. Свлачищата, като падат във водата, са потенциална опасност за създаване на цунами, което е в състояние да разпространи всички останки по цялата планета. Ако все още не сте убедени и не сте достатъчно оплашени, ще споделя нещо страшно с вас. Човечеството повече от всичко трябва да се страхува от разрушаването на стените на вулкана Килауеа. Той се намира на остров Хавай и е най-активният вулкан в региона. След последното му пробуждане през 1983 година, Килауеа продължава да изригва до днес. Въпреки факта, че интензивността непрекъснато се променя, самият факт, че вулкана изригва постоянно, поражда безпокойство, защото твърде лесно, дори много леко разклащане може да причини ужасяващо свлачище. Самият факт, че вулкана изригва постоянно, поражда безпокойство, защото твърде лесно, дори много леко разклащане може да причини ужасяващо свлачище. 12 000 тона почва ще се влее в океана с голяма скорост. Това ще бъде повече от достатъчно, за да причини цунами, което буквално може да отнеме цялото западно крайбрежие на Северна Америка. Иска ни се да вярваме, че това няма да се случи, но не толкова отдавна на острова учените пробиха кладенец, само на дълбочина от 3,5 км и откриха много крехки скали, които са потенциално опасни. Те ще се превърнат в гигантски свлачища, от които може да се направят най-лошите заключения. Нека да ви попитам един въпрос. Каква е причината за опустошителните цунамита в Съвремието? Повечето от вас ще отговорят, че земетресението се причинява от движението на литосферните плочи. И да, този отговор е верен, но не е единственият. Цунамито се формира и след като някакво явление измести твърде много вода. Например, топенето на ледниците в северната част на нашата планета. На 9 юли 1958 година земетресение с магнитуд от 7,8 по скалата на Рихтер е шокирала Аляска. Такава сила сама по себе си може да бъде много разрушителна, но тогава земетресението е предизвикало ужасяващо свлачище от 30 милиона кубически метра камъни и лед са паднали в залива и се е създало вълна с височина от 520 метра. Преди този случай човечеството не е знаело и до ден днешен не знае за подобна случка. 17 юни 2017 година още по-гигантска вълна в северо-западната част на Гренландия в необичайно е тръгнало свлачище. Лед, парчета сняг и големи парчета от скала са падали от 1000 метра директно във водата и веднага се образува вълна с височина над 100 метра и се оказва достатъчно мощна, за да срине няколко жилищни сгради и да сложи край на стотици невинни хора. Защо ви казвам всичко това? Изменението на климата води до факта, че ледниците се топят все повече и повече. Заедно с тях и големи маси скали. Никой не може да предположи точно кога ще настъпи следващото свлачище и колко разрушително ще е той. Земетресение в разлома Каскада. Има такова нещо като субдукционни зони. Това са места на нашата планета, където някои блокове от земната кора са потопени под други. Най-често те са причина за сеизмична активност и вулканични изригвания. Като цяло на нашата планета има голям брой подобни места, но днес искам да ви представя само едно от тях.
зона на субдукция в каскада. Разположена по протежение на западното крайбрежие на САЩ и Канада, опасната линия се простира на хиляди километра от остров Ванкувър до Северна Калифорния. Веднъж на всеки 300 години тук за секунди се случва ужасяващо земетресение с магнитуд от 9 до 10 по скалата на Рихтер. Последното земетресение е регистрирано от учените през 1700 година. Последното предупредително звънение е било през февруари 2016 година. Тогава е регистрирана мащабна концентрация на въглероден оксид в зоната на повредата. Експерти смятат, че това поведение е ясен знак за очакващо ни земетресение. Океанското дъно се движи, плочите са компресирани, налягането между тях го увеличава и това води до отесняване на токсичният газ. Време е да напомня, че земетресение с магнитуд от 10 има разрушителна сила, разрушава сгради и причинява сериозни щети на цели държави, образува пукнатини в земята, причинява колапси и свлачища. Почти невъзможно е да се предвидят последствията, така че никой от нас не е застрахован от най-лошият сценарий, който би изглеждал ето така. Земетресението ще доведе до промяна в земния релеф. Крайбрежната зона в близост до разлома много скоро ще се покрие с огромна вълна с такива размери, каквито човечеството не познава. Както казах и в началото, нашата планета може да ни изиграе много лоша шега. Глобално затопляне. Ако трябва да бъдем честни, ако Земята беше живо същество, тя има всички основания да се сърди на нас и да се опитва да ни отмъсти. Едва ли вече има човек, който да не е чувал за заплахата от глобалното затопляне. По-точно има много хора, които подценяват това, не разбирайки колко остър проблем е това. Ето как вече ситуацията 2 десетилетия се развива. Температурата на планетата постоянно се увеличава. Според прогнозата на експертите, на всяко ново десетилетие тя е последвано от по-висока температура от предходната година. През последните 50 години температурата на Арктика се е повишила с 5 градуса. Поради това ледниците се топят, размерът на Арктика е намалял с 25 на 100 в сравнение с 1970 година. Дебелината на ледовете е намаляла почти наполовина. Това, което ни очаква от глобалното затопляне, е, че във всеки район последиците ще бъдат различни. Но ако говорим като цяло, то това е повишаване на нивото на световният океан, промяна на валежите като брой, така и характера им, разбира се, увеличаване на площта на пустините, рискуваме да се сблъснем с вълни от топлинно засушаване. Промените в температурата ще доведат до изчезване на животните. Например, популацията на полярни мечки ще намалее почти наполовина до 2050 година. Хората ще загубят местата, на които са живеели, защото земята ще се потопи под вода и ще има недостиг на храна, тъй като реколтата ще бъде по-трудна. В най-лошият случай затоплянето ще доведе до освобождаване на въглероден диоксид от океаните, в резултат на което нашата планета ще стане необитаема като Венера. Според прогнозите, ако глобалното затопляне не спре след 50 години, някои страни по света ще престанат да бъдат обитаеми. Например, в района на Персийския залив средната температура на въздуха ще се задържи на 75 градуса по Целзий. Учени почти с 100% сигурност твърдят, че причината за глобалното затопляне са хората и тяхната жизнена дейност. Видеоклипа съм го обработвал с внимание към детайлите. Подбирал съм много внимателно кадрите, специално за вас, специално за моите абонати, специално за моите сабскрайбъри в YouTube. Специално за вас и се надявам, че видеоклипът ви е харесал. Ако е така, ще се радвам на обратна връзка от ваша страна с лайк или коментар или споделение в социалните мрежи. Искам знак от вас да видя, че видеоклипът ви е харесал. И това беше всичко, приятели. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове, които ги няма никъде в България. Чао, приятели, и до скоро!